Гледай сега. Ком Шрек, писи, ком Шрек, ком Шрек. Oh my god, виж! Ай, ще се пазиме. Къде отидем? Не, ще ти еба майката. Гледай го той път как си лежи. Спокойно, Ханако. Не, спокойно. Как го хващаш? И за краката, ей така. Чао. Ето па се спамва. Ела. Ей, писи. О, ще умираш. Ей, умирай. Ай, не може да ме хванете. Ей, той е пък какъв е. Ето така ще се пазим. Махай се, не. Аз ще хвана за каката, Мале пана. What the fuck? Get to the mirror. Айде отидем, айде. Не успях. Ей, как умряха. Не, разкарай се. Което ще се защитаваме с Шрек. Да. О, малете са близо. Мале! Не моля ти се. Ще ти е, Добре, ще се питам пак. Не! Ще ти е, май. О, малко. Ела ми още на мен! Не си! А, простак мръсен! Носа простия Шрек! Спокойно, Ханако. Ела още на мен! Как ги схвърлям, глеса! Как не умряхме? Не, махайте се! Не! Нищо! Не! Да ви еба майката! Няма! Тупи! Още на мен газати! Още!
умря. Айде, умирай. Айде да стигнем Не, до това. не ме пипай. Не ме пипай. Не ме пипай, простак. Гледай па той па. Простак. Ето ни брат с краката си! Мами. Да стигнем до това! За тебе! Бей! Аре, ма! Трябва да стигнем до огледалото. Леле, умрях! Разкарай се! Добре, добре, да стигнем до огледалото. Не дей, не дей! Моля те! Умирай! Ча! Имаме и някой бърз аватар. То малко бърз. Не дей, не, моля ти. Не.